Здравейте! Бях малко на шопинг до Алеса и сега ще ви покажа какво си взех. Много се вълнувам, защото аз бях второто рекламно лице в фотосесията на Алеса. Едното беше Майя, но тъй като Мими беше доста бременна и те решиха да ме поканат. Много съм благодарна, обожавам ви и сега ще покажа какво си взех. Хубавото е, че аз пробвах всички дрехи почти, които се бяха положили на мен на фотосесията и така знам кое как ми стои. Започвам с ето тази поличка панталон. Много хора не знаят, аз качих един рил в Instagram и някои хора писаха, че ми е много къса полата за работа. Истината е, че това са панталонки и са много удобни за работа. Може да са къси, но са супер стилни и подходящи за целта. Не само за работа, разбира се. След това продължавам с една супер елегантна пола. Тя е изцяло по тялото, с дълбока талия и стои много, отново елегантно, но бих казала и малко секси, така че не е задължително да ходите на работа с нея. И също така към пола панталонките много добре фитват ето тези тениски, тази кройка, която има Алеса, с малко по-дълъг къс ръкав от стандартния, който сме свикнали да носим. И тя може да се върже тук, може да се загащи и ако се комбинира с някое бижу, става бомбон. Продължаваме с розовата кутия, която е много бомбонена. Не знам точно какво ми е пристигнало, защото си поръчах доста неща, ако трябва да бъда честна. Не мога да не покажа опаковането. Някои от нещата, които си поръчах, ще бъдат готови и все още не са пуснати от новата колекция, но сигурно ще ви ги покажа. Нещо, което отделно си поръчах от сайта, ето тази сатенена пижамка. Може би ще снимам някой път с нея, защото много ми харесва. Ето я. Аз обожавам сатенени пижамки. И ето това халатче. Както виждате, и в момента съм с такова халатче. Това е от For All Days, нашия бранд. И е с ето това панталонче. И продължавам с най-голямата кутия, отново с много стилен дизайн. Я да видим тук какво има. О, това е едно от нещата, което исках да ми пристигне първо. А именно ето това комплектче, с което бях качила и рил. Много го обожавам. Комбинацията между розово и златно или синьо и златно, както ще видите, че съм съчетала в момента колето с този тюркоаз. Много ми допада. Всъщност това е сакото. Ето това е поличката. В момента тези полички са много актуални, много модерни. Може да се носи с ботички, може да се носи с маратонки, с високи обувки, общо взето. Може да се комбинира в различни визии. И това ми харесва също така и в визиите на Алеса, че правят дрехите по такъв начин, че могат да се комбинират по няколко различни начина. И последното сетче, ето това е неговото сако, отново с златни мотиви. Много ми харесва тенденцията, която е в момента. Златно и сребърно да се комбинират заедно. Даже имам и такива обувки и чанти, които са с такива елементи преплитащи се. И това не задължава визита да бъде или само в златни детайли, или само в сребърни. Но хайде да не философствам. Ето този дъщеризон, който седи, бих казала, доста секси. В нашия офис преобладаваме жените, така че може и да се носи на работа. Как ми стои, можете да видите в сайта на Алеса, между другото, защото аз снимах този гъщеризон. Той си подпред. Моите кученца нещо се разправят. Ето, и можете да си го отворите колкото прецените. То е от такава материя, която мисля, че е трико и се разтяга. Много ми харесва. Подходяща според мен за много поводи. Аз държа винаги да се казват дрехите за какви поводи са, за да може да се ориентират добре дамите. И към този сет има това коланче на Алеса. Never Average. Всичко, което съм си поръчала е в размер XS. Нямам търпение вече да си облека дрехите. Ако сте изгледали видеото за тук, то най-вероятно е било интересно за вас. И ако е така, не пропускайте да ме последвате.